според великата си милост, молим ти се, чуй ни помилуй. Господи, още се молим за православния български народ и за нашето воинство. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит и за нашето братство. Защото си милостив и човеколюбив Бог, и на Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Си милост, молим ти се, чуй ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще се молим за упокоение душите на починалите Божии раби, от века починалите архиереи, иереи, дякони, монаси и православни християни, и блаженно починалия освободител наш император Александър Николаевич и всички вождове и войни, отдали живота си за нашата вяра и отечество, и за да им се простят всички волни и неволни прегрешения. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господ Бог душите им там, гдето почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божията милост, Царството Небесно и прощението на греховете им да изпросим от Христа, безсмъртният Цар и наш Бог. Подай, Господи! Господу помолимся. Господи, помилуй. Защото ти си възкресението, животът и покоят на починалите Твои раби, Христе Боже наш, и за това на Тебе отдаваме слава с безначалния Твой Отец и светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги во веки веков. Ще се молим за всички, които тук присъстват и се молят с нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За да има Господ, милостивият Бог, прощение на греховете, за здраве на домовете и за всяко добро преуспяване. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Човеколюбив Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега винаги и во веки веков. Господи,
Господи, помилуй, благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой и пренепорочной святей Своей Матери, святых славных и всехвалных апостол, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбен. Благоденственное и мирное житие, мир, здраве же и спасение, над враги же победи, удоление подашь, Господи, православному българскому народу и воинстве наше, и сохрани его на многое лета. Високопреосвященнейшему митрополиту нашему Галактиону, с богохранимым его клиром и богохранимым его паствою многое лета. Всех зде присутствующих и молящихся с нами, всех зде празднующих светий праздник сей, и сохрани их на многое лето. Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Во имя Отца и Сина и Святаго Духа, обични в Господа, братя и сестри, честит и благословен да бъде днешния празник. Нека Божието благословение и благословението на животворящия кръст Божий да бъде върху всички вас, върху вашите близки и вашите деца. Днес Светата Православна Църква отново и отново ни приканва да пристъпим към онова изображение, както казва свети апостол Павел, за всички вярващи, което е